Здравейте и добре дошли отново в моят YouTube канал. Благодаря ви, че гледате това видео, като днес ще ви покажа всичко, което си взех от English Home. Имам два огромни плика с продукти, но съм извадила нещата, за да мога да ви ги покажа, тъй като те са доста опаковани в бъбъл фолио и не искахте първа да разопаковам. Така че общо взето съм извадила по един артикул от кашонче, за да е доста по-лесно и бързо. Да видим с кои чаши да започнем, с любимите ми чаши. А именно е в тези розови чаши. Всъщност заради тях влязах в самия магазин. Сториха ми се много сладички. И просто си представих как пия коктейлче в тях. Изглеждат ето по този начин. Много ми харесаха. И за това си взех два комплекта. За да имам и за приятелки, като ми идват на гости. Имам и един комплект от белият им вариант. Даже има стереопор на него. Да. Като тяхната цена и 19,99, те са по две чаши в кашонче. На касата имах и допълнителна отстъпка, така че със сигурност не съм платила тази цена, която ви казвам. Имаме още един комплект от 3 броя, този път розови чаши. Като те са за бяло вино или рози. Също са много красиви. И като допълнение към този розов сет имаме, разбира се, и добър въпрос. Съжалявам, просто съвсем ми изкочи от главата. Розова каничка. Ето така изглежда. За да може, ако направя лимонадка или коктейлче в нея, да сипвам от нея. Стори ми се много готино, защото се допълва много добре с всичките чаши. Даже може да сложа и виното в нея и просто да сипвам в чашата. Просто като сет, че са много готини, като нейната цена е 14,99, но пак казвам, на касата няма да бъде тази цена. Имаме много сладки чашки с картинки. Те са 3 броя в комплект. Изглеждат и по този начин с черешки на тях. Много ми харесаха. Не бих ги ползвала като чаша за пиене, ами бих си правила десертчета в тях. Много обичам маскарпоне с плодове и отгоре разтопен шоколад. Мисля, че ще седи много красиво в тези чашки. Така че си взех един комплект. Имах ги в още един вариант с различна картинка. Взех един комплект и от тях. Те са ми любимите, повече ми допадат, тъй като вече на тях има и черешки, и лимончета, и тези розови лентички. Много ми харесват тези спрямо другите повече, като цената им е 22,99 за 3 броя. Имаме обикновени чаши, които са за вода или безалкохолно. От тях имам цели 4 комплекта, тъй като те вътре са по двечки. Изглеждат ето по този начин. Просто ми хареса формата им, затова ги взех. Имаме още едни чаши, които са за вода или безалкохолно. Така изглеждат, като от тях съм взела само 2 комплекта, тъй като те вътре са по 3 броя, така или иначе. Тези ги взех заради картинката им. Изглеждат по този начин. Пише Happy Mood. Стъклото им е доста по-тънко от на другите, но мисля, че пак ще вършат работа. Тяхната цена е 14,99 за 3 броя, като разбира се на касата ще бъде друга цената. Да видим останали още нещо. Да, имаме и ето този много сладък комплект от 4 чашки за кафенце. Ще ви ги покажа 2 по 2. Тук пише Little Kiss EU с сърчица. Имаме още 2.
които пише Big Kiss и Me. Мисля, че са много сладък комплект. Те имат вътре ето такива дървени стойки, на които може да сетат по този начин. Това е много сладичко. От тях съм взела един комплект, тъй като те са 4 броя и не мисля, че ми трябват повече. Цената им е 26,99. И последното нещо са ето тези чини. Сториха ми се много красиви. Тяхната цена е 14,99 за една чиния. Аз си взех общо, мисля, че 5 или 6. Ами, това е, доколкото виждам, всичко, което си взех от English Home. Не съм ползвала до сега техни продукти, наистина не знам как са като цена-качество, но определено визуално много ми харесват. Нямам търпение да си ги измия и да започна да си ги ползвам. Ако вие сте си закупували нещо от English Home и сте доволни или недоволни, ще се радвам да споделите, за да знам какво да очаквам и аз от всичките тези чаши, които съм си взела. Благодаря ви, че гледахте. Бих се радвала супер много, ако се абонирате за каналът ми и до следващото